Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата поща. Въпрос на Йоан Маринов, който се интересува кой е моя любим пилот в Формула 1. Доста пъти мисля, че сме говорили за това в предходни издания на отговорите на вашите въпроси. Мисля си, че съм споменавал неведнъж. Мой любим пилот беше Емерсон Фитипалди. Тогава, когато аз започнах да се интересувам от Формула 1 като дете, той беше млад, най-младият шампион в историята на Формула 1, караше прекрасния Лото 72, беше наистина блестящ пилот и в същото време направи няколко неща, които тогава особено много ме впечатлиха. Примерно той се отказа от предложения за изключително изгодни договори, за много пари от Макларан, по-късно и от Ферари, за да направят заедно с брат си един бразилски отбор с, далеч не толкова лошо финансиране, но естествено ресурсите, начинът на работа на този отбор нямаше как да му дадат шанс отново да се бори за спечелване на титлата. След това направи страхотна кариера в щатите, в Индии и по един или по друг начин винаги ме впечатлява и като човек, и като пилот, с прецизността си, с интелигентността си по време на състезанията в ония години, когато пилотите бяха доста по-емоционални и доста по-разхвърляни в целия си живот и начин на работа. Фитипалди беше доста подреден. Спомням си една наша среща преди няколко години в Силверстоун. Един мой бразилски приятел, колега, ме представи на Емерсон, каза: ти си му бил кумир, когато той е бил дете от България, така и така. И Емерсон отново беше, точно реакцията му беше онази, която в крайна сметка очаквах. И прегърна ме, започна да ме разпитва: ама ти как в България си следил Формула 1, те нали не са я предавали, и така. И това допълнително ме свърза с него. Иначе като пилот и като представяне, адски много състезатели са ме впечатлявали. Разбира се, бих казал Лен Прост беше един от любимците ми, също изключително перфектен пилот в голяма част от своята работа на изключително ниво. В крайна сметка Бърни Еклстън го определи за най-добрия от всички в историята, защото единствено той печели част от титлите си, без да има подкрепата на отборите, с които се състезаваше. И това не е съвсем така, но има много истории. Ален беше наистина феноменален пилот. Нелсън Пике също много харесвах. Нелсън пък беше една друга крайност. Нали? Един невероятно блестящ човек, син на министър в Бразилия, който се занимава тайно с автомобилен спорт от баща си, който го изпрати да учи в щатите, за да става в крайна сметка високо поставен човек, но не, той обича автомобилите, състезава се с името на майка си и така нататък. Такива хората в онези години, в които някакси започнах да се интересувам много активно от Формула 1, бяха различни. Един Менсел, примерно, беше завършил вече инженерство, беше започнал да се занимава, да работи в Лукас, мисля, в една от големите британски компании, когато тръгна да прави кариера, да заложи къщата си и така нататък. Така че много характери имаше в историята на Формула 1, но света се промени сега, просто на тези години вече е много късно да започнеш, камо ли да постигнеш някакви успехи. Сега всичко се формира от много ранна възраст, много по-професионално, много по изчистено, ако щете, и карането, и отношението на всички пилоти. Един Макс, един Шарл Люклер в момента са наистина феноменални млади състезатели. Тъй че това е така историята за това кой по какъв начин. Ли, говорим за емоция, в крайна сметка, не толкова за някакви резултати, за постигане на титли, успехи и всичко останало. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.